Благодаря ви. Това беше така, баладата, доколкото аз в качеството си на китарист мога да правя балади. Казва се The Late One, късното парче. Вече стана късно и след късното парче трябва или приказка за лека нощ, или последното парче. А защо не и двете? Но нека тази приказка да бъде достатъчно лаконична, само с няколко благодарности. Още веднъж благодаря за гостоприемството на Кено Кабана, за организацията на Jazz Plus Concerts, за това прекрасно събитие София Jazz Weeks, което се случва. Има, ако не се лъжа, още един концерт, но ще ви излъжа коя дата точно в процеса на тази инициатива. Може да видите плаката на Кино Кабана за повече интерес. Тук се случват и други много хубави неща. Следете програмата на всички клубове, които подкрепят живата музика. Така, Кристиян Желев барабани. Доктор Кристиян Желев барабани. Даниеле Фебо. Контрабас. Аз се казвам Митко Благоев. Това е Трио Плюс. Представих музиката от моят албум The Trinketeer. Ако ви е харесала музиката, може да подкрепите живата музика и живите музиканти, и живите композитори, които се опитваме да пишем някаква различна музика. Там до Транспаранта, до бара, може да си закупите нашия диск. Последната пиеса се казва Afro Blue Zone, тъй като това е китара. 6 струни има, оранжева е, китара. На китара се свири блуз, но аз не бих казал, че съм може би най-добрият олицетворител на типичната китара. Затова пък смесих малко с афроритми и блуз. И така афроблуз става афроблуз, обаче като се сменят между двете, има on-off. On-off. И затова парчето се казва Afro-Blue-Zone, да не се бърка с тази женската дреха, която се облича така, прилича на рокля. Благодаря още веднъж, Trio Plus Afro-Blue-Zone.
Даниел Ефебо. Кристиан Желев. Аз съм Димитър Благоев. За нас беше огромно удоволствие да бъдем тук пред вас. Благодаря, че бяхте. Благодаря на страхотната организация. Ще видиш на Кюно Кабана. Приятна вечер!